Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем House Flipper. Игра, която не съм цъкал от наистина доста дълго време. А освен това, видеята, които гледахте предните дни и общо взето са последната седмица, са били заснети седмица преди това. Общо взето последната седмица изобщо не съм снимал. Графикът ми беше адски натоварен. И затова имаше толкова закъснения с видеята, както например и днес най-вероятно ще има, тъй като това видео го качвам в денят, в който съм го заснел. Което по принцип не се случва. По принцип много ми се искаше днес да започнем с ремонта на моята къща, защото не знам колко от вас са се досетили и са ми гледали тиктоците и инстаграм сторитата, но в моята къща използвам ето подобни на тези плочки в кухнята, в хола и в някои от баните. Да, затова ми се искаше сега аз да направя ремонт на тази къща и да я направя горе-долу като моята. Защото и много от вас ме питат докъде съм стигнал с ремонта. Тук гледайте колко неща имам за продаване. Те са изсъхнали. Майко мила. Да, бих направил ремонт сега, но както виждате все още нямаме отключени всички инструменти, защото не съм минал много от историята на играта. Но ако желаете да я направя в стила, в който си правя собствената къща, счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. И моментът, в който тези умения ми се отключат, аз ще дойда и ще я захвана. А сега да цъкнем на лаптопа и да видим каква ще бъде днешната мисия. Оу, ето сега вече най-вероятно ще ме уча да шпаковам, понеже има стена с проблеми. Да, ще ни уча да лепим плочки, буквално си пасва перфектно с това, което ви казах преди малко. Реално може да направя и няколко неща извън кадър, така че това видео минава 4000 лайка и започваме с ремонта на къщата ни. А понеже аз съм скапан, имам нужда от този ASMR. Ох. Айде на здраве. Така, уля-ля. Мале. Това изглежда изключително красиво отвън, но уви, мисля, че е доста мъничко. Влизаме. Антрето е брутално. Това е всекидневната. Оу! Аз ще имам такъв бар плод в механата. Да, ето тук сега ще ни уча да шпакловаме. И ето я стената, която е с проблеми. Така. Продаваме тези тапети. Има влага от някъде. Ще трябва да позачистим. Ето така. Опаля. Ето и насам. Ще бъде много по-удобно, ако преместя този шкаф сега. После ще го върнем на мястото му. Оу. Тук хората даже и тренират. Ама, защо не тренират в другата стая? Където... не, то няма такава панорамна гледка към морето. Жалко. Можеше ето на това прозорче. Тренираш и гледаш морето. Ау, тук сигурно някоя котка и здрава пода. Доста лошо. А, всъщност това са мръсотийки. Добре. И ето тук. И сме готови. Сега. Имаме неща за продаване. Оу. Аз това трябва даже да го продам. Барплота заедно с столчетата и това. Имаме отключен скилпоинт. Ще мога да спя в леглата вече и да не работя през нощта. Това е готино. Ще спя в чуждите легла. Сега, трябва да купим някакви работи. Така, имаме боя. Взимаме я и започваме да боядисваме. Чакайте, че аз си сложих. Ето така трябва да стане. Айде. Оп. Мисля, че е абсолютно същият цвят като стената от дясната страна. Свърши ни боята. Айде, на два пъти ще стане ли цялото? Надявам се, да. О! Още един скил поинт за боядисване. Най-вероятно ще мога да боядисвам повече. А, по-ефективно! Добре.
Значи по-малко боя ще хабим. И точно накрая ми свърши. Готово. Сега това няма да го продавам, защото може и да ми потрябва. Трябва да купим нов пот. Това ми харесва. Само че има ли как да е с друг цвят? Има да. Ето така е доста готино. Добре, взимам. И сега да ви кажа честно, аз нямам представа как това трябва да го ползвам. О, не! Аз просто трябва да го продължа. Значи трябва да си купя това, което ми от мисията. Прецаках се. Хвърлих малко повече пари. Защо го редя парче по парче? Това никой не го е видял. Ето така. Малко там сложих където не трябва. Опси. Добре, реденото определено е доста готино. Съжалявам за което, ама... Знаете ли какво даже? Ще ви наредя и насам. За да е еднакво. Чине, че седи грозно. Оп, ето така. Готово. Това е безплатно, не се притеснявайте. Следващото нещо. Това е шкаф. Който е в същият цвят като този. Секунда да премести тази кутия с джойстици и други глупости. Обаче трябва да бъде преместено по-навътре. Чайте ли ми сега как ще го измислим. За първи път виждам компютър вместо конзола. Това го слагам тук. И така по средата на колоната. Компютъра малко по-навътре и джойстика от тази страна. Има два предмета от двете страни, за да бъде симетрично. Добре. И сега вече тази кутия мога да я сложа от тук. Следва столчета. Това предполагаме бар плота. Или не. Това е още едно шкафче. Което да бъде поставено от другата страна. Ето така. Можем да сложим кутията. Имаме маса вместо бар плот, която е доста скъпичка обаче. Тази книга не ни трябва вече. Това е кърпа, слагаме тук. Всъщност тя да разкараме кърпата и гъбата. И тези съдове, ако можем да ги съберем тук, идеално. Масата тук. Айде столчетата да вземем. Въпреки, че така е малко тясно, ама нищо. Става. Тази маса трябва да дойде по-навътре. Боята няма да ни трябва със сигурност. Едно такова във въздуха. Него освен така да го оставя няма къде друга, да иначе няма да е симетрично. И с тази стая сме готови. Може би това трябва да влезе малко по-навътре и така да си пасва тръпчетата. Добре, идваме насам в спалнята, където имаме да сменим пот. Оу. Доста интересно. Това е като килимче. Аз и двете ли трябва да избера или? Май по-скоро само едно от двете. А, не, то е било за стената. Упси. Аз се чудя защо не ми се изпълва.
Кадеям! Добре, те са направили пода да може да се слага и на стената. Доста странно решение бих казал. Еми, аз така иначе вече го започнах. Дайте да го сменим. Иначе ще изглежда странно. А не ми се дават пари да взимам още дъски. Ето така. И тези бяха обърнати. Ама не прецаках всичко. Никой нищо не е видял, ето така ще ги поставя. И още задачи имам. Да, но къде и какви? Баня? О да, банята. Сега да бъда изключително внимателен. Тук не искам да бъркам нищо. Имаме неща за продаване. Това. И само това е. Добре, спокоен съм. Имаме да поизтъркаме. Оле-ле. Така. След това слагаме душ. Чакайте, че е стъклото по-скоро на тук, да. Иначе някакво до стената нямаше логика. И трябва да сложа други плочки. Добре, това според мен ще стане доста цветно. Но както те са преценили. Няма да видим. Може би малко по-големи. Около десетина пъти. Че така има твърде много фуга. И гледайте как изглежда. Не знам, седи ми много странно. Готови сме на 100%. А така. Let's go. И освен това имаме още едно умение. Това за плочките. Мога да нося по повече. Супер, еми. Завършваме, получаваме 7000. 10-10, а така. Еми, вече преспокойно можем да си започнем ремонтът в нашата къща, така че, пак казвам, чупете лайк бутона и следващият път го започваме. А сега да се преместим към следващата сграда, която е, доста по-голяма. Погледнете. Мадре мия! Майко, майко! Тук е мазало! Но това е някаква геймърска къща. Харесва ми. Това е студио на видеоигра с името Флорислава. Доста яко. Айде да започваме. Мале, мале. Вулкан Дистрикт. Доста готини ме се измислили. Така. Още от входа си личи, че тук е нещо специално. Започваме да чистим. Мале. Типично геймърска му работа. Между другото, тази игра е тук в House Flipper. Само не знам как да я пусна. Може би след като мина къщата ще ми се отключи. Той е с VR сета. Трябва да намерим къде е VR-а. Да, давайте да съберем тези отпадъци. Ето го. Добре, чистим и след това взимаме VR-а. Дайте да позатърка малко, че... Оле-ле, оле-ле. То е просто трагично положението. Да подредим мъничко. Трябва да пусна прахосмукачка. Айде целият този чипс да изчезва от земята. Така, още едно парченце. Така, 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 така. Ей, така ще оставя нещата. А, тук има едно петанце. Оп, готови сме. Еми. Добре. Оу. Това трябва да е дев стаята най-вероятно. Доста мръстичко.
Как търпите да работите в такава обстановка, не знам. Ужас. То, щом не сте излязли мишки по-големи от вас, пак сте добре. Ай. Оставени парчета пица. Поне сте оцелили човека, който да им помогне. Ето така. И сега само трябва да събера букуците, които са останали. Има още един. Оп, готово. Много искам да си сложа вяра, но след мъничко. Нека първо оправим. И големите лудници най-вероятно са на горният етаж. Я да видим какво става тук. Туалетна, добре, няма нищо. Стая с грин скрин. Аз ето така исках да си направя моята. Но уви, нещата не се получиха. Много е мъничко. Някъде съм изпуснал буклук. Но не знам къде. Добре, да пуснем прахосмукачка. Тук основно явно ще бъде чистене. Което си е satisfying. Мале! Къде има още за чистене 27? А, трябва да изтрия това. Аха, то тук е била почти цялата част, ясно. Да, даже цялата. Но този един буклук. Къде е? Аха, парченце тупица, готови сме. Офисът ви е лъстът, момчета, очаквам доста добри пари. Все пак създавате игри. Тук вече ще трябва да разопаковам и да правим нещо, тъй като има само бокуци. Така че ще бъде интересно да видим в какво ще превърнем тази стая. Опаля. Между другото, не знаем защо ръката вече ми се измори. И ми е трудно да чистя и да си, мърда мишката. Този монитор не знам как не е за продаване. Най-вероятно е, надявам се. Я, да. Супер. Че тук всичко е изгнило просто. Така. Сега, да отворим. И... какво имаме? VR. И VR. Окей. Трябва да купим цели 45 предмета. Сега. Да видим как да направим разпределението, така че да бъде най-ефективно. Тук ще бъдат гръб в гръб. Ето така. На един ще му е малко по-тясно, отколкото на другия, но какво да се прави? Оп. Да помислим, така ли е най-ефективно? Да, най-вероятно. Че ако сложа бюрото ето така, тази тук с косената част ще прецаква половината част от бюрото. И да, мисля, че така е най-добре. Оставям ви по един VR, момци. Сега трябва да вземем по един монитор. Оу. Чакайте малко. Я да сляза да видя долу как са ги наредили, че нещо не ми се връзва. God damn. Те са с по два монитора на бюро. А ние имаме само две бюра. Ай, имаме още, ох. Не съм ги видял тези. Добре. Така нещата ще станат сега. Нещо пак съм се заблял. Ема ли как малко по-нежно да го скролнем? Не. За жалост няма как. Еми... ще трябва да седят чисто прави, чини, че не стават нещата. Ето така до стената. Ти ще работиш ето от тук. Останалите, за да спечелим пространство, ще бъдат ето така. Оп. Добре, ще стане супер. Тук даже като че ли ще имат най-много пространство. И последният ще си седи ето тук до стълбите. Ето така. Готов.
готово. Само столчето малко да го центрираме. Е, доста добре стана, доста добре стана. Сега имаме по едно шкафче. Като тези ще ги сложа ето така. Едно подвижно по средата. И още едно подвижно... Ето тук, тъй като този си има дъска, този пък ще си има подвижен шкаф. Ето тъй. Нека поставим един VR отгоре. И един VR ето тук. Оуууу. Това диванче ще бъде поставено тук. Имаме плакати, които трябва да бъдат поставени на права стена. Ето така. И другият ще бъде ето тук, на този до бюрото. Само да го смъкна да бъде на същото ниво. По една клавиатура за всеки. Най-вероятно ще имаме и мишки. Да. Оп, чакайте, на този му обърнах мишката. Айде, момци, започвайте работа! По един компютър. На този ще бъде червен. На този ще бъде син. Тук ще сложим един розов. Все трябва да има едно момиче в екипа, няма как. Ето така, извън бюрото обаче ще го поставим, за да не е навсякъде еднакво. И последният ще бъде зелен. Имаме още шкафове да поставим. Като тези са такива на купченца. Къде обаче? Няма пространство. Ето така ще ги сложа тук. Просто няма къде другаде. Телевизор. Ето тук ще бъде поставен. Добавяме лампи. Отзад ще се събере ли? А, ето тук. И ето тук. Идеално. Щеш да е хубаво, ако светеха, ама... А, аз трябва да ги натисна тях. Добре, добре, супер, супер. И малко цветя. Така. Това влиза малко в дъската, ама живи и здрави. И остана още една дъска, която трябва да бъде продадена. Ясно. И след като сме готови, можем да си сложим VR-а и да отидем да подсъкаме Флор и Слава. Уляла! God damn, това е на изи. Нека го видим. За колко време ще го мина? Майко мила. Правя спидран. Оп, оп, оп. Айде в дупката. Това също ниво ли се води? Че е изито. What? Там дали не можех да спидранна? 30 секунди. Уляля, добре. Medium. Сега ще ги мина всички. Айде, ние сме. Тук вече става с... различни предмети. Аз обаче не замина къде да хвана. Добре, има някакви чекпоинти. Доста интересно. Хубава колаборация са направили. Поне аз така си мисля. Оп. Въй. Въй, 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 въй. Оп. Така. Чекпоинт. Тук по тръби движим. Паркур, но паднах. Няма. Тук времето ще бъде доста по-малко. GG. 53 секунди. Очаквах да е по-трудно, честно казано. Нека видим и хард нивото. Дано получи някакъв ачивмент. Айде. Оу. Оу. А ние не сме на тук. Опа.
Добре, то не се брои, защото даже не съм започнал. Старта е бил насам. Оу. Оу. Тук май има повече чекпоинти, защото е по-трудно. Но това мен не ме спира. Мръс на газ. Има някакви препятствия. Така. Представете ли си да мина хард нивото по-бързо, отколкото мидиъм? Не, защо си отварям устата? Така. Газ, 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 газ. На къде съм? 37 секунди. Добре. Коре съм. 50. Не, не го оцелих! Е, няма, няма, няма. Ой, самото ниво май е малко по-дълго. Така. Еми за... да! Съвсем малко по-бавно го минах. Вратите не се отварят. А, от тука си излиза, добре. Беше доста яко. Еми, нека завършим сега къщата и да видим колко пари ще получим. 10 000, аз ви казах. Let's go! Та, хора, току-що получих achievement, че съм отключил абсолютно всички инструменти, така че вече ще мога да блъскам стени, ако реша. Ще мога да слагам плочки, ще мога да боядисвам и да правя абсолютно всичко. Така че следващият път започваме ремонта на нашата къща. Ако искате това да се случи възможно най-скоро, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.